Аз съм Яна Титова, сценарист и режисьор на филма Диада. Аз съм Маргарита Стойкова и във филма Диада влизам в ролята на Дида. Ако вече сте гледали Диада, знаете каква е развръзката на историята. Знаете колко струват мечтите. Знаете колко пагубна може да бъде липсата на родителя, липсата на емпатия или липсата на диалог между възрастните и подрастващото поколение. Но също така знаете, че от нас зависи да променим всичко това. Ако все още не сте гледали Диада, но винаги сте се възмущавали на агресивното поведение на деца, които викат силно в трамвая, които се държат провокативно в парковете, които ходят голи по улиците, може би това ви е накарало да се почувствате неудобно и дори да ви е доса. Замислили ли сте се какво всъщност се случва с това дете, докато то обижда и крещи? Дали не крещи от липса на внимание? Дали не крещи, защото не знае какво да прави с емоциите си, които бушуват вътре в него? Дали не крещи от липса на любов? Без значение дали сте дете или възрастен, мъж или жена. Ако сте жертва на насилие, не се страхувайте да потърсите помощ.